Но аз едно време си мислех, че мъжа ми просто е спрял да има нужда да се държи добре с мене, защото вече сме заедно, спечелил ме и така нататък. И някак си не исках да погледна възможността, че може би нещо в мен се беше променило. Това беше така. То беше се променило. Нещо между нас определено се беше променило. И аз тогава не знаех какво е, но сега знам. И са обикновено две неща, които се променят във връзката и стимулират такова негативно отношение от негова страна. И първото е как ти се държиш към себе си. Как ти се отнасяш със себе си. И този въпрос е доста по-дълбоко от това дали ходиш на маникюр, дали ходиш на фризьор редовно. Тук става въпрос за това как цениш себе си, своите приоритети, своите интереси, твоите желания. Дали слагаш всичко твоите приоритети, твоите желания, твоите интереси на последно място пред нуждите на други хора. Дали си готова бързо да се откажеш от това, което ти искаш за себе си, за да угодиш на някой друг, вече на мъжа ти, но и на деца. Може това да включва и деца, и роднини, и родители и така нататък. Дали рутинно поставиш себе си на второ, трето, пето, последно място, за да дадеш на другите. И като говоря за това как третираш себе си, наричаме го почитане на теб, не става въпрос да зарежеш всичко останало и да станеш егоист и да правиш всичко само за себе си. Няма нищо такова в това, за това почитане, което аз говоря. Тук става въпрос да знаеш коя си, какво искаш и да държиш на тези неща. Защото начина, по който ти третираш себе си, желанията си и твоите ценности дори, определя как хората около теб се държат. И понеже мъжете ни са с теб, понеже мъжете ни са най-близките до нас, те са тези, които от най-близко наблюдават и виждат всичко. И затова те са първите, които е възможно да започнат да моделират това, което ние даваме като отношение към себе си. Той се държи към теб така, както ти му даваш като модел на поведение, като модел на поведение на това, на начина, по който ти се държиш със себе си.